Йо, what's up, хора? Ден 28. И както се видели от заглавието, това видео ще е малко по-различно. Точно така, това ще е един ден в деня на едитър. И ще се опитам да го направя малко по-готино. Отиваме да тренираме нормалните неща. И след това ще е по-интересно. Надявам се. Let's go! Както видяхте, свършваме с тренировката и ще продължим сега с както обещахме. Смятам да седна, да обработя няколко неща и смятам да го запиша, дали да стане като таймлапсче. В смисъл, не знам, ще го обясня, това вие ще го видите. Да, де факто това е. И почнем какво ще правим. Let's fucking go! Да, guys, да знам. Не знам колко ви беше интересно като цяло видеото и като цяло нещата, които се случиха за сега. В момента даже, между другото, е 4:30. Деня ми не е приключил де факто, но няма какво повече да ви покажа. Буквално няма какво повече да ви покажа, защото в принцип трябва да съм на даскал в момента, но не ми се ходи, няма защо да ходя. В предните видеа бях казал, че съм малко болен. Както казах, след 2 дни няма да ми има нищо и вече ми няма нищо, буквално не се чувствам въобще болен. Да, така, но не съм надаскал, както и да е. Монтажчето бързото, което видяхте, направих ето това, което сега ще излезе. Мисля, че се получи готино. Гледах туториал как да го направя. Мисля, че стана доста готино. Да, като цяло с това се занимавах днеска. Обработих се едно видео, нали, не е свързано с моя канал по работа. И да, него не съм снимал как го правя, защото не знам, просто си го обработих. И така, не знам, деня ми как ще се продължи най-вероятно. Ще седя още на компютъра, може би ще гледам някой филм, някой сериал. Сигурно ще чета по-късно. Трябва да ям. И да, това ще е от мен, гайс. Надявам се видеото да ви е харесало. По-нататък в канала се надявам да направя отново такова видео, в което ще е много по-мащабно, много по-готино, много по-интересно. Надявам се. Да, гайс. Надявам се това да ви е харесало и ще се видим пак утре. Let's fucking go! Всички фенове и хитери, ако искаш би си бит. Изкупих много парад, за да открия по-голямата. Изкупих се в нощта, намерих се на сцената. Като спреш да го търсиш, то ще те намери, брат. Пълен съм с пауър пак, как е мицелия.